една рила. Къде е Ямбо? Марти, ориентирай ме. Вляво, фермата. Ясно, благодаря. Буквално съм в Ямбо чат. Ямбо не е ферма. Амаха, Ямбо е града. Кажи им да го чуят. И за хората на задните седалки. Кажи им. Ще му извикам Цинко, да, между другото. Това е красиво прекалено добър на игра. Който се го може, се го може. Как съм на последно място, Айле. Трето място. Скибиди. Като напишеш Скибиди, си излиза името, че отиваш да акаш, така ли? Това е много яко, аз дори не знаех, че имам такава команда. Абе, нямам бе, луди ли си? Чакай! Свински тъшаци. Думата Стел означава звезда, Google. Да, вярно е. Само че аз съм залязала звезда. Не е вярно. Аз съм газ. Аз съм газ. Не, трябва да отим. Прекалено е безсъмно. Вижте го, трайхардър. Браво, свински тъшаци! Моята гордост. Ще платиш за всичко. Ще бъдеш кастриран за наказание. Моля! Къде е свинския? Айде, гру. Ехе! Хакер! Хакер! Ехе! Той се е родил с Fortnite в играта, човек. Ехе! Бро е Ембапето на Fortnite. Айде! Искате шаци умря за винаги. Тих направо толкова да падат помпи, разбира. Как се каже? Моля те. Айде убей някой най-накрая. Чакай малко играе играта. Бори се за аудиторията си да има конка. Вински шаци не умира, бе. Той е смъртен. Кой го викнат? Аз флекс! Не. Кой те уби? Естествено, че нашия приятел свинята. Смисъл, пак ще видиш някаква пак Dead by Daylight. Естествено, просто сега не е момента, сега е Коледа, време е за Fortnite. Сега е Коледа, да. Той има коледен евент. Има коледен евент. Стига де в... Добре, айде януари месец ще цъкаме да бъда с чата. Обещано! Айде ще Обещано клипнат. Хоч само едно какво. Защото не знам, че ето. Мими, давай, бейби. 20 евро. Вярваш В момента е 7. Не, нека ще закупа. Сега е 7. Сте ли вярваш в мен? Сопата. Не. Ти си срещу мимито, нали? Не знам. Да. Мими, искам да го изкърчиш, разбираш? Искам да му фаниш червата, да ги скъсаш на две и да му ги завреш. Виж, поне не е срещу свинските шаци. Как му искам да си го изкарам на него. Умрели свинските шаци, ясно е, че краски ще бие това. Искам да ги наврежа в носа му тия черва, просто да стърчат оттам. Не, Мими! Къде? Ето го! Тази кралски. Кой се го може да се... Малко! Фак! Не! Фанахам! Стела. Оли 3 кила. Оле. Аз съм на...
Фак. Много здраво съм го загазила. Много здраво съм го загазила. Чат. Наистина не знам как ми се разминава в момента, няма да го лъжа. Мълчание.